Здравейте, приятели! Добре дошли в част 2 на нашия урок за виртуализация. В тази част ще ви покажа как да създадете първата си виртуална машина. Първо стартираме VirtualBox или VMware Workstation. Отваряме интерфейса и избираме бутона New VM. След това преминаваме към конфигуриране на виртуалната машина. Избираме име и операционна система. Задаваме количество RAM, например 4 ГБ. Създаваме виртуален диск, като изберем VDE или VHD. Следващата стъпка е монтиране на ESO файл. Това може да е Windows или Linux инсталация. Добавяме ISO-то, за да можем да стартираме инсталацията. Когато сме готови, пускаме виртуалната машина. Тя ще се зареди от ISO файла и ще започне първоначалната инсталация на операционната система. След инсталацията е важно да добавим VirtualBox Guest Additions. Те дават по-добра графика, по-гладка работа, поддръжка на копи и пейст, както и дръг и дроп между хост и виртуалната машина. Финалът на тази част видяхте как да стартирате първата си виртуална машина и да започнете инсталация на операционна система. В част 3 ще разгледаме по-напреднали настройки, споделени папки, мрежови режими и как да симулираме реална IT инфраструктура.